В подножието на Средна гора е сгушен един от най-известните спа и балнеокурорти в България – Хисаря. Траките, населявали тези земи преди хилядолетия, са знаели за тайните на лечебната сила на минералните извори. По-късно, в римско време, това райско кътче се превръща в един от най-известните балнеолечебни центрове. Не случайно и началото на балнеотерапията в България е поставена именно в Хисаря през далечната 1882 година. Не е достигнало до нас тракийското име на селището. През първи век ромеите го нарекли Аугуста – божествено или възвеличено. Когато след готските нашествия императорът-реформатор Диоклециан укрепил селището и го превърнал в град, с гордост му дал своето име Диоклецианополис. Българите го нарекли Топлица или Теплица заради топлите води. В османски времена, заради величествените останки от старите укрепления, идващите тук на бани турци го нарекли Хисар. След освобождението селото Хисар Момина баня става все по-популярен курорт. За да не рухне арката, портата е частично възстановена, но преди е била разполовена и двата свода са стояли изправени един срещу друг като гърбати животни. Затова и хората ги нарекли камилите. По примера на Карлови Вари и Марковите европейски курорти, посетилите Хисария задължително си купуваха за сувенир порцеланови баклета за пиене на минерална вода. Всички галено ги наричаха хисарчета. Разбира се, мнозина от мъжката част на пациентите имаха и допълнителен умисъл да използват хисарчетата за лечение с други греяни отвари. Описвайки Хисаря по време на соца, фамозният писател Александър Гергинов разказва, че като се върви по улиците на града, се вижда как почти всички мъже и жени носят в ръцете термоси на каишка. Ако тукашният градски народен съвет някога реши да установи емблема на града, то следва да се спре на първо място на камилите, изворите и термос с каишка. И добавя: тук хората стоят изправени с чашка в ръка и пият мълчаливо на малки глътки чудотворната вода, изпълнена с вяра за оздравяване. За миг чувстваш, че се намираш в древен храм сред тълпа от богомолци. Хисарската вода извира от 22 извора с общ дебит 45 литра в секунда. Отличава се като бистра, слабо минерализирана и приятна на вкус с температура около 40 градуса. Най-значима легенда е олицетворена от голата мома с таблата на глава. Фонтанът с момата също е една от хисарските емблеми, пред която всички се снимат. Някой си Хасан Бей властвал над околните села. Всичко било пропищяло от неговата похотливост. Видел ли хубава мома, я завличал в харема си. Една от отвлечените български моми му се опънала и въпреки всички ориенталски съблазни, отказвала да му се отдаде. По време на пир със знатни гости от Филибе, беят решил да я унижи. Наредил гола да им поднесе пилав в тава. Сладкишът бил сервиран, но върху главата на Агата. За наказание вързали и подпалили момата, за да я изгорят жива. В пламъците от очите на девойката се отронили бистри сълзи. От сълзите бликнал извор и спасително потопил момата.